те. До преди малко беше тихо, пушим си, метнах си го и пристига Ваню. Ау, лев, ау, дъж. Само не маже. Взе, че го качи. Та е това. Ваню. И обаче тишина. Любовната машина начинела. Та ЦРФ ли беше? Кво беше? Няма, братче. Това момче дойде с нас, че заобича атлетата. Че заебе ЦРФ и МРФ и все. Така, чакаме. Ко чакаме? Нещо си. Некой да дойде от некъде. Опа, Ваньо! Ко става, моето момче? Той ще пробва другата пътека. Горе срещаме на разклона. А, така ли? Да. А може да там да решим. Нема, нема. Решила да качи това от такова. Другата по-лека пътека. Упорит. Не, по тая идва, бе. Виждаш ли? Бе, не го виждам, ама го чувам. Ма то ехото лъже. Е, нещо то се чуе. Има адр... Некои не могат да захапят. Е, де, ба, де. От коя друга пътека, бе? От тази, от долната ли? И горе на разклона се среща. Не, от уна, отзада ми тук къде беше. Не, тук точно на среща на тази. О, тъй уна няма да мога да качи, уна е много по-дълга и такова, бе. По-дълга е, по-лека, по... Да, ма там е по-изпръхнало, по е такова надържи. Тук е загладено, зашкурено. Къде да слезем отдолу тогава? Къде да слезем? И да пробваме една и другата да видим. Мяде, ама той Пепи, че не чака ли? Еми, като гледам, не се е разбързал за никъде. Абе, айде, пай сарчим лента, е бе, малко.